Еди имаше човешко очарование. Един диктатор с меки ръкавици. Етката беше прекалено чувствителен човек. Много внимателен и груб. А същото време и много раним, докачлив на обида. При Еди беше все едно, че влизаш в църква. Благоговееше пред процеса на направене на филм. Единственият начин да живее било да направи филм. Филмите на Еди са изчислени в главата му. Той е като математик във филмите си. Но всичко това минава през сърцето му, което е много, много рядко нещо. Сега се усещам как фатално непоправимо говорим за него в минало време. Защото той наистина, ако би живял и работил през тези години от 96-та до днес, нямаше да остане незабелязано.